Уважаеми колеги, за мен е голямо удоволствие да ви приветствам на 16-та конференция по транспортна инфраструктура и така като представител на академичните среди, аз смятам, че този форум намира все по-голяма важност и значение, тъй като той събира на едно място представители на индустрията, на бизнеса, на академичните среди и на държавната администрация. И аз ще се хвана за последните думи на професор Михайлов за изкуствен интелект. Ние живеем в едни много динамични времена. Нещата се променят с изключително бързо темпо и ние се опитваме да даваме най-доброто и най-съвременното на нашите студенти, за да може в крайна сметка един ден, когато те отидат в практиката, да се получи най-добрият продукт, който е възможен. И наскоро с колеги така проведахме дискусия дали инженерните професии са застрашени от изкуствен интелект. Счита се, че някои професии като правото, като диагностицирането при медицината ще бъдат изцяло изместени от изкуствен интелект. Моето мнение е, че по отношение на инженерните професии това е почти невъзможно или в много по-малка степен. И си направих един експеримент и попитах ChatGPT, което е съвременен изкуствен интелект, какво мисли, дали изкуствен интелект, т.е. какво мисли изкуствен интелект, дали изкуствен интелект може да замени инженера като професия. И той ми отговори, че изкуствен интелект може да подпомогне професията на инженера. Той може да се занимава с анализа на данни, с обработка на резултати, с прогнозиране, но никога, поне не на този етап, не би могъл да замени човешкия допир, както той се изрази, тъй като ние в инженерните задачи решаваме сложни, отговорни и не еднозначно решени задачи. Аз се съмнявам, че някой би имал спокойствие да пътува по мост, до който не се е докоснал човека, просто е продукт на един компютър. В този ред на мисли аз смятам, че форуми като този са именно мястото, където могат да се изградат онези таланти, за които говори професор Михайлов, именно онези хора, които да могат да решават проблемите. Форумът е изключително интересен тази година. Той е така в различни насоки. Имаме стратегически големи инфраструктурни проекти, имаме пътна безопасност, имаме научна част, свързана с проблеми в областта на пътното строителство, на геотехниката. Така че аз ви благодаря на всички за това, че сте тук и ви пожелавам една успешна и ползотворна конференция.